Преди седмица ви казах, ще си купя най-икономичната и разбира се казах, че ще си купя бюджетна кола. С цел да спестя от горивата. Някои от вас не вярваха, че ще го направя. Но ето ни тук една седмица по-късно с новата ми кола. Васко за този клип ми беше направил един сценарий. За този клип платих повече на Васко. И той повече ще се постарае. Затова оная бележчица е моят сценарий за клипа. И с този автомобил сме намислили да направим доста интересни неща. Васко, проблема е, че ако падна, ще падна в колата, разбираш ли? Чакай, да снимам как си огънал. Стой. Не, още не съм я огънал. В смисъл. Венци, ние може да отворим шибидах на тази кола. Васко, казах на стария собственик на тази кола, че ще бъде нежен към автомобила. Защо взех тази кола? Да започнем с сценария. Мамо. Това е по-голямо от кура ми. За този клип сме направили 6 точки. Да започнем с първата, която е какво точно купих. Тази кола я купих, защото исках да направя добро съдържание за вас. И този път наистина съдържанието ще бъде на по-друго ниво. Няма да бъдат просто клипове, които са ръснати така да има клип, както правя по принцип. Ти си експерт в това, Венци, да качиш нещо и то да не представлява нищо. Знаеш ли? Това е Fiat Punto 96-та година. И идеята е майко! Венци леко омаслен. Чай малко сега. Не, топ е, бе. Нищо няма. Брат, те не ми показаха какво се крие под капака на тази кола. Венци, виж, ако затвориш реално капака и не обръщаш внимание на това какво има под него, няма да кой знае какъв проблем. Мале, аз наистина не отворих капака на двигателя преди да я купя. Тази кола мислех да я давам на giveaway, но няма да бъде. Друга ще бъде. Печалбата, която ще направя от поредицата с тази кола, ще я инвестирам в друга кола, която е по-хубава, прегледана и ще я дам на giveaway. Венци, преди факта, че ти знам доходите, ти трябва да подариш колело. Спокойно, Васко. Двигателя, както виждате, това е 1.1 бензинов двигател. ChatGPT ми каза, че е изключително здрав и издържа 300-400 хиляди км без проблем. Затова я купих. Моделът е Fiat Punto 1.1 96-та година, което означава, че тази кола е на 30 години. Обаче да ти кажа, изглежда по-нова. Красива е. Спортна, елегантна. Венци, има заложби. какво ядеш за закуска, бе, мой човек? Гъби последния път. Ти халюцинираш в момента Ферари. Италианска е. Като изключим това, че целият двигател е в масло, колата всъщност работи докарани до Икеа. Покарал съм около 30-40 минути и си вървя перфектно. Както виждате, аз в момента забелязвам, че съм направил грешка. Пише на таблото, Васко, че е на... Знаеш ли на колко километра? Колко? 180 хиляди. Венци, това е все едно като да чуя от жена, ти си ми втория. Даже първия, Васко. В този случай, нали, за да е толкова маслен двигателя. Трябваше да я проверя през Car Vertical преди да я купа. Не го направих, но ще го направя сега, за да разбера на колко реални километра е. Така че съветвам ви, ако и вие си купувате автомобил, проверете го през Car Vertical. Много важно, защото освен да връщат километри, автокъщите много често правят и следната схема. Купуват жестоко ударена кола, замазват положението и ви казват: това е чисто ново, взели сме го от дилърството на Мерцедес. А то се е въртяло по таван в ливадите в Франция, примерно. Затова всеки автомобил ВИН номер му се намира или на стъклото, или тук на вратата. Намирате го, вписвате го в Car Vertical и ползвате код VES20 за 20% отстъпка от цената. По този начин се пазите от измами. Кода е и тук. Специални ефекти, Венци. И също да, аз съм взел, нали, не съм взел най-хубавата кола на пазара и най-скъпата, но това си е доста голяма инвестиция от моя страна. Аз, за да правя тези инвестиции, аз разчитам на вас. Да гледате тези клипове и да ги харесвате. Така че благодаря на всеки един от вас, който го прави. Този канал не е за да ви научи коя кола е най-здравата или коя кола трябва да си купите. Венци, мисля, че хората това са го разбрали. Да, но този канал е да ви позабавлява малко и аз точно това се опитвам да направя. Като единственият начин да успея да направя giveaway на автомобил
е с вашата подкрепа. Ако вие лайкнете този клип, ще се постарая това да бъде възможно лятото или есента тази година. Само трябва да спеста някой лев, нали? Васко, искаш ли да видим какво дойде с колата? Тази кола я купих от 77 годишен дядо и жена му, които са заедно от 52 години и това им е една от единствените коли. Купили се я преди 15 години и 15 години са я пазили. Така че може па и да е на реални километри. Но какво са ми включили в колата? Васко, дай да видим какво идва с нея. Цената на количката са включени една водичка, една неотворена водичка, което означава поне до тук сме на 50 цента плюс, част от колата, но не съм сигурен от кое е. Това е вратката за облегалката. Да, имаме още част от колата. Тук имаме от стария собственик карти. Васко, мога да намерим и кредитна карта. В смисъл не е изключено. Покуци, петрол, карта Грифон, две карти Грифон, една карта Еко. Картата Еко ще я запазя да зареждам с отстъпка. Ако Еко искат да ме спонсорират, моля, свържете се с мен. Васко, масло, кърпа, още една кърпа, част от отверка. Няма нищо между другото. Няма направи пак удар. Баси. Не удрям леко. Си я запазя, защото мога да ми потрябва пак. Още един парцал. Тук имаме някакви неща, хартиени. Горе-долу отпред е това. Да, имаме още една част от колата, Васко, която ще я хвърля, не ми трябва. Така че ще ги хвърля. Така колата ще е по-лека. Ние тази кола ще я олекотим, между другото. Ще махна целите задни седалки и ще видим какво ще стане. Дали ще стане по-бърза. И багажника, Васко. Гледай, виж, колата идва с чисто нови зимни гуми, плюс летни гуми. Виждал ли си в филми как някаква гума се удря в кола? Откача се от една кола движение и се удря в друга кола. Гледай сега. Дай пак, че май не го заснех както трябва. Няма по-силно. Добре. Имаме 4 гуми. Който ги иска, Да. Ако някой ги иска... дай да направим хаштаг Васко, обаче да има 4 победители. Ако сте от град София, напишете хаштаг Васко в коментарите и в следващия клип с тази кола ще дойдем лично и ще предадем гумите на всеки един отделен човек. Напишете хаштаг Васко и в следващия клип ще дойдем и ще ви ги дадем. Но трябва да сте от София. И разбира се, ще ви включа в клипа. Така, Васко, горе-долу това е. Собственика ми каза, че отдолу има крик, а тук имаме аптечка. Пожарогасител. Васко, виждал ли си толкова лек пожарогасител? Както и да е. Част 1 от клипа свърши, част 2 тунинговане. Васко, за да върви тази кола по-бързо, защото това е основният проблем, трябва визията да отговаря. Затова с Васко отидохме до Ринг Мол и взехме автомобилен спрей. Аз избрах бял мат. Виж, тук има малко раздичка, така че сега ще я закрием. Така, сега идеята, Васко, викам да оставиш камерата на статив и да поработя малко сърцето си. Каквото искаш да нарисуваш по тази кола, нарисувай го, давам свобода на твоето въображение. За целта в момента ретунингуваме самата кола, разбира се. Ни трябва хартиено тиксо, за да може да очертаем тези ленти, тъй като гоним визията на Nissan Skyline, който е от бързи и яростни. Само че малко, не знам, не се доближава Skyline до това. Skyline не е кой знае какво. Така, вземаме хартиено тиксо, за да може да очертаем прави линии. Васко, тази кола идва от там, където се произвежда и Ферари, и Ламборгини, Мазерати. То си приличат, брат. След тунинга Васко ми е писал да направя реклама на Proof Nutrition. Тази кола заслужава две имена да са на нея. Car Vertical и Proof Nutrition. Така че, ако вие искате да влезнете във форма, опитвате да се поизцепите за лятото в Proof, ще намерите едни от най-качествените хранителни добавки на българския пазар. Аз ги приемам от 3 години, всеки дневно. Като в момента съм се съсредоточил върху ашвагандата, магнезия, цинка и добавката Sleep. Специфично ашвагандата искам да ми дига повече тестостерона, защото това е мъжкия хормон и клиничните изследвания върху нея са, че наистина повишава тестостерона. За хората под 20 години, не я препоръчвам, не ви трябва, но ако имате стрес в живота, изпити или просто искате да се чувствате малко по-добре и да спите по-дълбоко, супер добавка е, особено комбинирана с добавката Sleep.
Proof не ви продават добавки просто да направят бързи пари. Тяхната цел номер 1 е качество и научна обосновка зад своите добавки. А с код 210 10% отстъпка. Ей го кода. Е тука. И те са една от компаниите, които правят тези клипове възможни. Обаче, Васко, от другата страна на Фиата за момента сме я оставили свободна. Така че някой, ако иска да се включи, имате цял Фиат да го направите. Ево, Лавенци. Да. Това ли ти беше гениалната идея? Не, Васко. Тук сега, Васко, мисля, че идва в момента, когато ще трябва да я покараме. Обаче проблема е, че вънка почна да вали. Следващия тест е да видим дали тази кола вдига 100. И след това ще я покарам, Венци. Добре, след това ти ще я покараш. Мислям, че това ще бъде първото и последното видео на тази кола. Васко, виж, много е важно ти да не умираш. Имаш достъп до канала ми. Ако аз умра, изкарай контент, направи пари и си купи Порше. Ами аз си купих нещо друго, Венци. Да споменем ли? Или само да му сложим звука тук? Служи му звука, не го показвай, какво си купил. Имаме още от този клип да направим доста неща. Интервюта, които ще се отложим, защото трябваше да ходим до Витошка. И после ще споделя какво точно ще правя с колата в следващите видеа. Значи, Васко, както казах, двигателът е 1,1 литров бензин. Това мислиш, че има максималната скорост, защото виж километража колко е. Стига до 200, брат. На времето, Венци, гледахме километражите и според това колко пише на километраж, си мислихме, че това е максималната скорост. Ако тази кола дигне 200, това означава, че аз разбирам от коли. Не, тя, Венци, евентуално може да вдигне 200 по надолище и ще й бъде последното каране. Между другото, виж какви са ми екстрите. Имам часовник пред мен, нямам оборотомер по някаква причина, не знам защо. Имам за горивото стрелка. Ще покажеш. Горивомер, да. Не, какъв горивомер, бе, брат? Имам горивомер, която виж... Венци, това не е горивомер. Такава дума не съществува. Какво е? Ми, Венци, това просто отчита колко гориво имаш, да. Горивомер? Да, покажи какво виж може. Сега, да, виж сега ще откова. Охо, видя ли? Фана ли камерата това? На 80 сме, Васко, но на околовръстното сме. Не превишавайте скоростта, карайте по ограничение, все пак има закони, спазвайте ги. И държавата ни ще е по-хубава и няма пътищата ни да са толкова смъртоносни. Така, в момента карам с 80, Васко, как се чувстваш? Под напрежение съм, Венци. Волана ми е накриво, между другото. Но... това се оправя. Принципно важно е една кола, като и пуснеш волана и да върви в права линия. Та върви ли в права линия? Дори без да пипам волана, вървим в права линия. Сега, на Лукол сме. Васко, ще пуснеш ти един брояч да видим за колко секунди като цяло дига от 0 до 100. Единствено нямам обортомер, както видяхте. Нямам и стрелка за температурата на двигателя. Собственика ми каза, ако е много гореща, се разбере, като почне да пуши. Яко. Яко. Дано това не е последното видео с колата. На 0 съм, Васко. Да. Малко пробуксувах. На 40 сменям на втора. Газ дупка. Стигнах 60 км на втора скорост. 85 някъде на трета. Газта е до дупка и сме на четвърта скорост. 100 км. Не знам за колко време ги дигна, обаче ги дигна. Но не се... Ти как ги почувства тези 100 км? Не ги усети, бе. Тук е Ферари. Така, с 80 тази кола повече не. Няма да я настъпваме вече до дупка, Васко. Няма какво да докажем. Вдига ги за колко секунди, може би около 15. Бих казал максималната и скорост, понеже вече доста изнемогваше на 100. В момента 140. На това залагам. И аз бих казал, ние сме кола, която на магистралата е опасна. Да, тази кола не е за магистралата. Тази кола е опасна. Васко, много силен дъжд. Рискувахме с тия 100 да се отрепам. Горивото почти не ни е паднало, между другото. Сега вече ще снимаме от 0 до 100 отново, само че с по-добър шофьор зад волана. Сега я пази, Васко. В смисъл, не я карай на високи обороти. Само когато е нужно да не вземе да гръмне този шиван двигател. Че ми трябва за още няколко клипа, разбираш. Че ще имаш специален гост за клиповете. Да. Аз ще имам специален гост другия път. Венци е много странна кола, брат. Съчувствам се като педал. Как е, Васко, при нормално каране до около 60-70? Нито толкова си може, май макс. Да, между другото, скандален е дъжда. Скандален. Тестваме я в най-лошите условия. Мисля да направя една отсечка от 0 до 100, само че малко по-адекватно. Така, на 0 км сме, въпреки че показва 10, сме на 0 км. Така че, Васко, снимай. Почвай. Добре.
Аз съм по нагорнище, то... Замериша много на топло, Васко. Ще изгори този двигател. Не дей тук по на нагорнището го мъчи. Няма да изкарам клипове, ако го правиш това. Ние не сме направо отсечка, то се губи смисъла. Ама, често казано, не, тая кола... Венци, аз съм на 3000 оборота горе-долу, така мисля, и съм с 90 км в час. Пред НСС сме, дойдохме в студентски град, за да привлечем малко внимание. Мисля, въпрос е, кое го гледат повече? Тази кола или някоя Порше? Васко, искам да заснемеш кои мацки ни хвърлят погледи сега. Чули? Със сигурност тези, които ни мислят за олигофрени, Венци. Мисля, колата е цялата нашарена, така че надявам се да я И то забележат. от правилната страна. Да видим кой ни гледа и кой не. Мале, като дам газ, то направо ми светва стрелката за горивото, бе, Васко. На толкова гориво я купих преди няколко часа и от тогава не съм спрял да я карам. Васко, искам да снимаш. Виж сега какво ще направя. Снимай тук. Сега просто ще дам газ. По принцип резервуара събира 45 литра, Васко го провери. Сега ми показва горе-долу на половината, така че взел съм я, поне би трябвало да съм я взел, с поне 15 литра гориво. Разбира се, нямаме електрически прозорци, имаме врътка. Ако сте нямали такова, значи сте прекалено млади. А като дам спирачка, горивото се дига. Венци, датчикът за горивото е уникален. Да, но... Той работи когато си иска. Заглеждат. Не е много по принцип повод за гордост, Венци. Да, малко циганска работа е, но... Това куче Венци, какво иска? Никой не ни заглежда, мамка му. А иначе има доста шум тази кола. Не, Венци, няма шум. Говори шум, не е хубав шум, просто шум. Да, и миризми. Да, и мирише на... Всичко. На всичко, ма не е това, което трябва. Да, на масло и гориво мирише, като сме створени прозорци. Не, никой не ти обръща внимание на глупостите, Венци. Да, никой. Аз ако видя такава кола на улицата, ще се обърна най-малкото. Някъде си, тук сме в студентски град, тук са виждали всичко. Добре, за забелязване, оценката, която ще й дам е 0. Никой не е забелязал, дори като сме я нарисували. Васко, да идам да те почерпа за новата покупка. Част 4 от нашия клип. Тук ще споделя колко струваше този автомобил. Бюджета ми за тази поредица беше 600 евро с нотариуса. И включих се точно в този бюджет с нотариуса, разбира се. Горе-долу толкова ми излезе и тази кола. Така че за цената на една чисто нова тротинетка може да си купите цяла кола. Последната част на този клип е какво да правим този автомобил. По принцип имах две идеи. Едната е да го раздам на giveaway. Обаче като видях какво е под капака, по-хубаво да не давам на някой такава кола, която не съм сигурен дали няма да спре след 2 дена. Затова giveaway отпада. Опция номер 2 ще направим следното. Примерно ще напиша от тази страна само ЦСК, ще паркираме колата на стадион Левски, ще видим какво ще стане за 24 часа. Може да карам докато не свърши горивото, да видим какво става, когато ти свърши горивото. Примерно забравя си да заредиш и караш. Дали колата ще тръгне отново след като заредиш? Ами то като гледам, може и да го разберем много скоро това нещо. Да, като дам повече газ. Така че може да напишете в коментарите какво бихте направили вие този автомобил. А най-лайквания коментар може да опитам да го реализирам. Стига да е по възможностите ми. Защото сега ако кажете хвърли се с колата от някъде или самоубий се, няма да го направя. А то това Венци е ясно, че ще е най-лайквания коментар по принцип. Та, от мене за днеска беше това. Благодаря ви, че гледахте. За да се видиме след няколко дена.